вдига таксата за синя зона в Пловдив с 50%. Подробностите след секунди. Здравейте с интернет емисията новини на Трафик ТВ с мен Олга Даскалова. Таксата за паркиране на синя зона в Пловдив да се вдигне от 1 лев на 1,50 лева. Това решение е взето от местната управа в града. Предвижда се и увеличение на глобите за град Изчии. В същото време от новата година пловдивчани ще плащат по-нисък данък МПС. Промените засягат над 120 000 души. С 50% поскъпва паркирането на синя зона в Пловдив от 1 януари. От 20 на 30 лева скача и глобата за шофьорите, които не са пуснали SMS или закупили талонче за паркиране. Аргументите на община Пловдив са, че по този начин ще се намали трафика в центъра и повече хора ще започнат да ползват градски транспорт. За нас е много важно как да регулираме трафик. Увеличаване на работното време на синя зона, като тя да обхване и съботния ден. Увеличаване на цената на синя зона с на 1,50 лева. Според хората, поскъпването на таксите за синя зона удря по джоба на масовия шофьор и засяга още повече хора, тъй като периметърът на платеното паркиране беше разширен тази година. Мисля, че лев е достатъчно за синя зона. Го одобрявам, защото са ниски заплатите в България, изведнъж всичко скача рязко, което не е никак хубаво. Аз паркирам на предблокови площадки, че да не плащам синя зона, защото тук съм цял ден, пътувам всеки ден и ковче. То даже не е нормално да не изимни сини зони в близо до университети, до институции, където просто няма къде да спрети. В същото време данъкът за моторните превозни средства в Пловдив ще бъде намален между 9 и 13 на 100. До сега пловдивчани плащаха най-скъпите налози. Загубата за местната казна ще бъде около 850 000 лева. Сега заявяваме, че ще предложим на Общински съвет намаление, което да бъде със същите проценти в същите класове автомобили за следващата бюджетна година 2017. За разлика от Пловдив, в Пазарджик през новата година данъкът за автомобили ще бъде увеличен двойно. Цената на талоните за зелена зона, която се намира в малкия поплошк квартал Капана, няма да бъде увеличена, стана ясно още днес. По темата може да участвате и в анкетата на нашия сайт TrafficNews.bg, в която ви питаме дали новите цени на синя зона ще се отразят на престоя в центъра. Централна гара в Пловдив беше евакуирана заради забравен багаж и сигнал за бомба. По тази причина беше спряно движението на влаковете тази сутрин. Районът около стратегическия обект беше отцепен и от полицията. Минути след 10 часа униформените изведоха пътниците и служителите на гарата на безопасно място заради съмнение за бомба в изоставена раница. На място пристигнаха линейки и пожарни. Бяха затворени спирките и подлизите в района. Спряно бе и движението на влаковете. След проверка продължила час и половина. Взривно устройство не беше открито. Затварянето на гарата предизвика хаос в движението на коли и автобуси от масовия градски транспорт в Пловдив. По обед ЖП гарата отново започна да обслужва пътниците, а движението на влаковете се извършва с закъснение. Това ще правят майтап. Това не е верно. Това са хора, които са... Не да ги разпитат и да ги пущат, да не ги пущат въобще от полицията да излизат навън. Гледам оптимистично на нещата. Дано не се случва нищо лошо. Пожар евакуира и Пловдивският мол късно с нощи. Петима души бяха обгазени, след като кола се запали в подземният паркинг на сградата. Огънят е тръгнал от късо съединение на лек автомобил с газова уредба, паркиран в подземния паркинг на мола. Петима обгазени, които са гасили пламъците с пожарогасители, бяха прегледани от лекари. На място им беше измерено кръвното налягане, а някои от тях бяха обдишани с кислородни маски. Двама от пострадалите са откарани в болница, а другите трима не пожелаха да бъдат хоспитализирани. Те са с дихателни проблеми заради вдишаните отровни газове. Хората, чието автомобили бяха блокирани в подземният паркинг, изчакаха близо час, докато ситуацията се нормализира, за да могат да си тръгнат. По алармата само да се чу. Еми, нямаше човек, който да ни извади. В смисъл, менеджерите на нашата фирма. Включиха алармата и ние всички излезнахме. Долу се запалила някаква кола, доколкото разбрахме. В момента чакаме някой да ни каже въобще какво се случва, защото и пожарната се тръгна, и полицията се тръгна, и никой нищо ни казва. Преди 3 дни пак имахме пробно за излизане, така че няма какво да ни притесни. Река Марица ще бъде с нова визия и ще бъде превърната в място за отдих.
Фирмата, която ще изготви мащабния проект за облагородяването на 10-километровата зона от парк Отдих и култура, ще бъде обявена до 2 седмици. 4 оферти са постъпили в общината за конкурса за проектиране на коритото на река Марица. Припомняме ви, че освен укрепващи диги, в коритото ще се оформят зони за спорт, отдих и атракции, но без бетон, а изцяло с естествени природни материали. Очаква се до средата на следващата година проектът да бъде готов, като заложените за целта средства са 250 000 лева. Пловдив се превръща в голяма строителна площадка. Това стана ясно, след като водният проект на града беше рестартиран. Стойността му ще е около 100 милиона лева. Приоритет остава модернизирането на Пловдивската пречиствателна станция, както и включването на индустриална зона Радиново към северния обходен колектор. Това означава, че предстои разкопаването на основни булеварди и улици. Очакванията са изпълнението на дейностите да започне в началото на лятото. А столицата на България, Велинград, заприлича на Бейрут. Голяма част от улиците са разкопани заради подмяна на водопреносната мрежа, а от месец насам хотели и жилищни сгради са принудени да търпят режим на водата. Заради непрестанните ВИК аварии, вода в хотелските комплекси има по час на ден. За проблема разказва следващият репортаж. Проблем имаме с липсата на вода. Липсата на минерална вода, липсата на питейна вода. От 15 дена в града не се знае кога ще има и кога няма да има вода. Нямаме предупреждение, нямаме информация за това дали днес ще има вода или утре няма да има вода. Абсолютно безконтролно се спира и ние не можем да си координираме резервациите, не можем даже да създадем комфорт на гостите, които са в този момент в хотела. Лошо. И неприятно. Снощи пристигнах, нямаше вода. Пуснаха водата за 2-3 часа и сутринта ставаме и пак няма вода. Между другото, хотела сега е празен, защото хората си тръгнаха. Снощи беше пълен. Всичките стаи бяха заети. Проблемът е, че се извършва реконструкция на старата водопроводна мрежа в Велинград и бяха подменени само главни и довеждащи водопроводи. По разпределителните водопроводи нищо не се прави. Съответно, като се повиши налягането в системата и тези стари водопроводи на 50-60 години са някои от тях, не издържат на това налягане и се получават сривове в системата. Пловдивчани ще се радват на ледена пързалка в центъра на града и тази зима. Тя ще се намира в централния площад на площ от 600 квадратни метра. Утре от 18 часа пък е тържественото запалване на светлините на градската елха, която вече е украсена пред общината. Неуспех застигна и двата пловдивски тима през уикенда. Ботев Пловдив загуби с 2 на 4 при гостуването си на Литекс, 17-я кръг на А-група. В същото време Локомотив Пловдив записа втора домакинска загуба, след като загуби от Черно море с 1 на 3. Ето и отзивите от Лулута. Бяха на добро ниво, но почувствах се умора, опитах се да освежа отбора, нали, и в средата на терена. В много моменти, в крайна сметка, имахме и късмет, който ни помогна. Късмет, който нямахме пък в предишните мачове. След изгонването на Стефан Станчев, нали, нещата наистина се усложниха още повече. В крайна сметка успяхме да вкараме и трети гол в последните секунди на мача. Аз не бях наблюдавал такъв мач. Единият отбор да владее топката, да се старае да гради, да създава положение, да ги изпуска веднага след като ги е създал. С две контратаки Черно море отбелязаха 2 гола. За третия гол пред Успата, мисля, че това беше първото им слизане до нашето наказателно поле. Страшно много пропуски, мал шанс за нашите футболисти. Просто преследваше ни до последната секунда, дори когато останаха Черно море с 10 човека. Отново не можахме да реализираме положенията, които създадахме. Явно има и такива мачове. Но пък второто опитахме се да се върнем. Мисля, че вкарахме гол. Имахме положение, но така се получи, че
Те едва гола първо по време наклониха визните доста в полза на Черно море. Получи се повече битка. Вкарахме, мисля, че два хубави гола на контратака първото по време и седяхме добре. Второто, като че ли имаше малко отпускане явно от резултата и давахме на Локомотив доста инициативата. Вкараха един гол и можеха да изравнат. Хубаво, че задържахме резултата и накрая отбелязахме трети гол и решихме матча. По повод 1 декември, световният антиспин ден, български младежки Червен кръст Пловдив започна днес традиционната си антиспин кампания, която ще продължи до 4 декември. През този период доброволците ще раздадат над 4000 презерватива. Такива бяха новините на Трафик ТВ през изминалия ден. Подробности четете в Трафик Нюз ПГ. От мен довиждане и до утре. Вторник ще преобладава мрачно и студено време. Временно разкъсване на облачността ще има в следобедните часове. Ще духа умерен до силен западен вятър. Минималните температури ще бъдат между 1 и 5 градуса, а максималните между 10 и 15 градуса.